Вау! Не, те са решили да ме приключат като водещ днес. Не бе, страшно е да знаеш, Зоек, наистина е страшно. Страшничка е, буквално е страшничка. Дори се чуде дали децата трябва да гледат. Гледам деца и остави. Що да не гледат? Моля се, глупости. Що да не гледат, бе? Ти виждал ли си детските филмчета какви са, бе? Нашата баба Яга сравнение с тях е... Модел пред тях, искам да кажа. Панела как... Охо, тръгна. Охо, разкрепостена е някак баба Яга. Да, бе, виж как и... Използвам пространството въобще. Уважай, бе. Да. Чакай, бе. Аз съм пас. Той видя дядото и зато изскочи веднага. Чакай, да, ти си дядо. Уважай, панелисти. Баба, дядо и внуче. Това сме дядо, Владо.